Здравей, Петя, имам нужда от помощ, искам да отслабна и някак си все не се получава. Какво мога да направя? Да отговоря на всички, които задават този въпрос. Първо, намалете го това хранене. Не ви трябва толкова много храна, колкото консумирате. И много обичам някои от моите клиенти, като ми кажат: ама аз нищо не ям. Ма как да не ядете? Ако не отслабвате, значи ядете. Покажете ми един пленник, който е бил в плен и е излязъл дебел. Аз такова нещо не съм виждала. Това какво ви казва? Казва ви, че ядете прекалено много. Намалете го малко това хранене. Стига с тая закуска. Не ви трябва. Хапнете малко на обяд и малко на вечеря. Това е. И никой не ви казва никога да не ядете сладко. Хапнете си малко. Ама малко! Не е нужно да изядете целия шоколад или целия сладолед. Хапнете си малко. Като си хапвате всеки ден по малко сладко, повярвайте ми, няма да искате да ядете толкова много, защото във вашия мозък ще се регистрира като нещо, което всъщност ви е позволено. Просто се контролирайте. Другото, което може да ви помогне, вземете си малко берберин. Всеки ден по една таблетка, 500 мг. Това помага да се свали кръвната захар. Тренирайте, ако ще само да отидете на разходка. Разходете се малко, раздвижете се. Стига цял ден сте на тия телефони, само стоите, лежите, седите и после не мога да отслабна. Аз тренирам. Затова изглеждам така, както изглеждам. Защото всеки ден аз съм си направила дисциплина. Не закусвам, ям малко на обяд, ям малко на вечеря. И тренирам. Това е. Не е толкова сложно. Но ако все пак имате нужда от помощ, имате някакъв медицински проблем, някакво заболяване, свържете се с мен, изпратете ми вашите лабораторни изследвания и ще ви изготвя протокол. Чао!